Избирам си... Добре, че си своп. Тествах една работа, аз да видя дали има гравитация. Ето така, с котото играхме и бяхме остали едно в едно и негото вчера, че тако на финишна и той се самоуби. О, и то замина, нали знаеш? Може той ги пуска как? Така? Гледаш ли са? Катуш! Ай кака! Сега ще кажа, аз съм те. Ако не тествам още веднъж. Освен ако... А! О! Малко така, да има. Малко сос му сипа. Как го изчисли, гад ти параболата? И да благодарим на спонсора на днешното видео, а именно G2A. Ако търсите ефтини игрички, това е мястото. Линк в описанието. Благодаря ви, G2A, че помагате и спонсорирате канал ми. Майнкрафт намаление, GTA намаление и много други готини офертички всяка седмица. Линк в описанието. И приятно гледане. Гледай са. Ти имам на специална мисия. Мадър бич. Не мога стигна ли, бе? Тая игра ми убива цялата компютърна система. Обърках копчето! Вие сте един паркурист! Нищо такова, да изравниме силите малко. Е, как се осрах! Фак, вид, как да те съсипа, да? И къде... Мали хръстчанец? А, виж ми и митковците. А, ти са един от друга. Яба. Ало, викай ми ракета, де тръгна? Каза им малко работа. Ама ти пак си на ход. Цъмбур. Оу, елегантариус, драги дами и господа. Той никче знае кой копче какво прави, той не е честен. Аз съм слаб, при малко цопнах само басейна. Тук ми върза на куче. Чай се, я ще направя същата схема. Не мислиш? Така, чакай се. Джетпак. Викай ми ракета. Как ли то? Спей си нагоре. Мале! Мога ли пак дали? Взе ти демич и ти приключва хода. Яша! Чуваш ли го това хвих? Здрасти, приятелю! Ще спиш, майка? Хатуш! Добре. Но съм елегантен. Изслявам си една парабола и че си изчисляваш една. Това не е, стига, моля те, добре. Изчислявам си вика една парабола. Я пробвам аз да изчисля една парабола. Поне аз се преценявам, че някой ще умре. Добре, сега ще... Сега ще поставя. Така. Аз знам къде отивам. Само не цъкай спейс. Влезе на Валхала. Да, как да те преба? Давай с това, Не бе. С това трябваше с бухалката Хатунг. Това май няма стигне. Живот на ръба. На три. Е как бе? А! Охо. Чакай! Това мина ли? Да, но нищо не направих.
Иска да си смена червичето, ма не можах да го използвам, не знам как. Тайно. Примерно, чакай сега. Примерно, тъй, леко. Добре, трябваше да щупи това, на което си седнал там, пък то щупи съвсем друго. А, не, сега ще видиш какво става. Дяде, какво вика моя? Вахадукен! Вахадукен? Пуснах ти фризича, ти пусна. Е, сега, че малко ма би. Ти си на три кръв там. Сега пак ще фръкне! Сега ще кажа аз на те. Заклещи си двигателите. Спейс. А, така, ти си. Ще ти ела тук. Ева тук, бе. Катунка на агрега. Не умря ли, бе? Умря ли, чакай. Колко е доволен. Да, така е, сега прибих го. Да, сега как да дойда там? Извали някакъв мобифон. Яба. Вие сте магиосник. Ротация на сона, така. Така. Какви други чарко имам тук? Бункер. Airstrike. Ninja Rope. Аз съм една нинджа, гледай се. Нима, защото аз това отекох. Как да се набия? Нима да се не пребеш тук. Чекай. Чекай. Аха. Абе, нещо няма да стане, чакай да сляза. Не. Чакай. Ето го. А, така. Ето истинска. Ей, попрес тази топка. Ай! Таймъра ме изплаши, почна бибитка. Гледаш сега Леген Ториус? Да. Давай. Гайем, Далан! Обича това, бе. Специална ракета. А, тя те убили, бе? Е, това беше красиво поне. Добре. Ай, тая ти я пуснах. Я ще се взрива, бе.